Здравейте и добре дошли в нашия канал. Днес ще говорим за една изключително важна тема – как да изключим токсичните хора от живота си и да се съсредоточим върху всичко важно за нас. Време е да поемем контрола над живота си и да създадем среда, която ни подкрепя и вдъхновява. Ако се чудите как да направите това, останете с нас и нека заедно разгледаме някои ефективни стратегии. Как да разпознаем токсичните хора? Първата стъпка е да разпознаем токсичните хора. Те често проявяват негативно поведение, като постоянно критикуване, манипулация, липса на подкрепа и създаване на драматични ситуации. Разпознаването на тези характеристики ще ви помогне да идентифицирате кой в живота ви влияе негативно на вашето благополучие. Примери за токсично поведение: постоянно оплакване, подценяване на вашите успехи, използване на вината като средство за манипулация. Стратегии за изключване на токсичните хора. Веднъж, щом разпознаете токсичните хора, време е да предприемете действия. Поставете граници. Не се страхувайте да кажете «не» и да определите ясни граници в отношенията си. Ограничете контакта. Ако е възможно, намалете времето, което прекарвате с тези хора. Понякога това може да означава изцяло да прекъснете връзката. Бъдете директни. Ако чувствате, че можете да говорите открито с тях, обяснете как се чувствате и защо смятате, че тяхното поведение е проблематично. Как да се фокусираме върху важните за нас неща. След като сте изключили токсичните хора, е време да насочите енергията си към важните за вас неща. Създайте положителна среда. Обградете се с хора, които ви подкрепят и вдъхновяват. Търсете нови приятелства и връзки, които са основани на взаимно уважение и подкрепа. Поставете цели. Определете какво е наистина важно за вас и започнете да работите към постигането на тези цели. Това може да включва лични проекти, професионални амбиции или просто време за себе си. Практикувайте самообич. Грижете се за себе си както физически, така и емоционално. Това включва редовна физическа активност, здравословно хранене, медитация и време за хобита и занимания, които ви радват. В заключение, помнете, че вашето благополучие е най-важното. Не се страхувайте да направите трудни решения, за да защитите себе си и да създадете среда, която ви подкрепя. Изключването на токсичните хора и фокусирането върху важните за вас неща ще ви помогне да живеете по-щастлив и пълноценен живот. Ако ви е харесало това видео и искате да видите повече подобно съдържание, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да натиснете камбанката за известия. Благодарим ви, че бяхте с нас днес. До следващия път и не забравяйте, вие заслужавате най-доброто.